от редове, стакани, дребни геометрични елементи и от два плата, съединени с отвесен шев. Орнаментиката постепенно се обогатява отгоре надолу, като достига кулминация в ивица, наречена чело. Присъс за носията е колана, таканна кори, извънредно плътен, корав, волицев, къс и краищата му се изключват с павче. Забраждането става с дъртма. Краката се обуват в черни чорапи и терлици, като накити се използват ланци и гривни. Карлянча на носия. Ризата е приготвена от памучно платно, гладко за основните й части, накъдрено за ръкавите. Тя е от вида на ризите с набор около врата и рамени вставки. Кройката е като на ризата от пищемалената носия. Украсата е съсредоточена по пазвата и рамените вставки. Шевиците по двата центъра на декорация са твърде различни. По двата реда на пазвения разрез е плътна, релефна, с дребни геометрични елементи, очертани чрез различна посока на вежбените будове, украсена с людовки. По раменните вставки е плътна, но гладка, с червено поле, прорязано по диагонал от черни ивици. Шевицата по полите се доближава до този на пищемалената носия. Общо за ризата е преобладаващия огнено-червен цвят, ален при бродерите на пазвената част, наречена пера, и оттам риза с алени пера. Карлянката е от вълнен черен плат. Съставена е от две части, съединени с водоравен шев. Дълга е до подколенете с отвесни ръбове, които почти се срещат отпред с ситен набор в горния край и везбена украса в долния. За основа на шевицата служат редове, везани с гайтан бот и ивица, различна за всяка карлянка фигура. Везмото е богато допълнено с лютовки. Престилката е от памучна тъкан, четворна, с червено поле, прорязано по вътъка от рядко разположените бели черти. Център на орнаментиката е долния край. Обточена е с дантела. И при тази носия коланът е такан на кори, твърд, дволицев, богато орнаментиран с дребни, преобладаващо бели маниста в повтарящи се мотиви и доукрасени с лютори. Запасва се около кръста по горните ръбове на карлянката и престилката, като се увива 2-3 пъти. Връхна дреха е лекът от кадифе, дълъг до кръста, разтворен отпред със срещащи се предници без ръкав, наичен е с памук, тегелиран на геометрични фигури, с дълбоко изрязано правоъгълно деколте и украсен с червени бели седефени копчета. Краката са обути в бели 3/4 чорапи в плитка месир с ръса. Прическата е оформена в две плитки с начало на тила и свободно спуснати по гърба. С течение на времето, с появата на фабричните прежи и тъкани и поради неудобните форми за новите условия на труд около 20-те години на миналия век, посочените носии се заменят с други, по-функционални и улекотени. До престилчения костюм преминава в уста, наречена в селото ни рокля. Кадифена рокля. Ризата е претърпяла малки промени. Запазени са рамените ставки и съответните набори. Засегната е орнаментиката. Не се различава по материал и кройка, но и лишена от богата везба. Перата са по-малки, но богата цветова тоналност. Синьо-зелено, лилаво, оранжево. Долната част на костюма е фуста, изработена от кадифе в тъмно-червен или тъмно-син цвят, силно набрана в кръста, дълга до под коленете. Характерна част на този костюм е втората фуста, която се облича под кадифяната рокля. Нарича се батистра, изработена от по-фин бял памучен плат, долния край с ажурена дантела, плетена на ач, от памучни фабрични конци, плетени люторки. Престилката е от червено или синьо кадифе, набрана в кръста, долния край с платка, съединени чрез оклювчета и доукрасена с галон. Прическата и забраждането са както в карлянчаната носия. Краката са обути в чорапите лесен цвят и кундурки. Накитите са синци, сини или червени.
dobiješ radole ljube, rožba momčana, a že ti pratja radole ljube, zlatna kobralja, a že ti pratja radole ljube, zlatna kobralja, ako dobiješ radole ljube, rožba momična, a že ti pratja radole ljube, srebrna urka, a že ti pratja radole ljube, srebrna urka. Богородично. Всички булки снаиде, чурлига, всичко и на крак. Искат да им кажеш днес какво да направят за черквата, за къщи, курбан, как да го нагласят. Хайде, разпореждай се сега, де. Аз ще им кажа, ма ти я първо отвър да видиш мъжете да са станали. Ко правят те? Те много работа имат. Днеска вари тял да видиш и да събраш да си ими солта. Той ми на ума. Солта дед попа отчете за цяло село, че да осоли магнит. Нормале, тя зейка се да каза, че вълките станали, ам те се знаят работата, ама ние но всяка година ходим на черква. Наца меси питата. Голямата Ивана вари кучета, малката Ивана прави каша с пили. Пък велика най-малката, тя отиде с бача си на нивата. Отиде да донце диня и грозди пресни. Ма че знаете с работата, майка, аз какво да ви нареждам? Айде, Адвар, сега ти да видиш и ти какво ще направиш. Аз съм намислила. Айде, отивай. Мале, мъжете видят, и аз солта нося, ама те като палили, той пищат, чатърка. Твърде обо, мале, твърде обо. И солта ти нося. Добро утро, мале! Добро утро, Иванчо. Ние какво ще правим днес? Аба, Ивана, ти всеки път питаш какво ще правим. Не знаеш нашата мъжка работа каква е, бе? Ще заколим агнето, ще го отделим, ще го сложим от тъвата, ще му сложим отгоре куприва, пища. Ето и нашата работа. Хубаво! Ножовете наточил ти ли? И ноги съм наточил, и същичка съм взел. Ножа хубаво да е наточил да мъчиш добичето. Я, булка, дай на тейка си солта и да се отваряте очите с тази сол, че най-година на комшиите не можеш да са куса агнеци. Беше чемер сол. Айде, отаждайте. Те булките идат веки, те нагласили. Ние вече сме готови. Аз съм направила кучета. Убо. Направила каша като пили. Твърде убо, мале, твърде убо. Мале, аз се балах на рано ходил с бача на дините, да откъснем диня. И през лозото да берем грозно, трябва да се пресни. На черквата. Той синкот се носи, мале, на черква. Аз пък цяла нощ съм правила богородичната питка. Каква убава си направила? Ти бълката наса най-убавите пити праша селото, маля. И кръщето сложено, богородичното. И го казва от най-пресния умет, че това света Богородица нализа крилница на пещерите. Убаво, маля, айде сега варите на черква и да се уръщате пълно време на обед, че да сядем да се наедем. Мале, и аз съм ти нагласила котленцето, вземай го, ти трябва да вземеш светената ода, защото чиста жена взема светената. От пища, от... Убаво, мале, убаво, айде туди сажа отида и ти вършиш тук работа. Мале, ама аз да идвам ли? Ма как няма да дойдеш, Маргулката, нас осинките отиваме? Ти не си се отрудила още. На удата закрили света Богородица. Айде да бъде. Айде, човека да почна. Света Богородица, я държи моето. Дети, светичката, пък аз каква приказка ще ви разкажа за Исус Христос и за Света Богородица. Но знаете, бабо, Исус Христос как го разпънали на кръст. Да, и сега ще слушайте какво е станало по-нататък, какви ужасни болки имал Исус Христос. И майка му седяла край него, и до рамото също, и сестрата на Мария, също така стояла и Мария Магдалена. Всичките са стояли край него и той се обърнал, погледнал ги и им казал:
Бабо, баба, ти си ми чела Библията. Аз знам какво е казал Исус Христос, като е видял майка си и Йоан Богослов. Я кажи моите дети, кажи. Жена, ето ти син, а на Йоан Богослов, ето ти майка. Запомнил си моите дети. И като чули тези думи, Йоан Богослов прибира майката на Исус Христос край него и се грижал за нея. 10 години стояли в Иерусалим. Ама по той време царувал един много страшен цар, наречен Ирод. Приказка майка на тези деча разправяш. Я елате сега тука, аз да ви умия очичките със светена вода, че тя много ще ви помага. Ила, Булка, седа на тебе. Ти си ми, мале, първата сна. Ти за мене ще се грижиш, мале, ти очите ще ми заториш. Да си отгледаш унуките, да стигнеш моите години, мале, и да ги надминиш. И аз сега той ергенци, айде него да му умия очичките, да порасни, каптейка си да стане голям, работен и силен момък. Пък тъсма най-малката ни мома, ета е бяла и червина да расни, всичките ще усил да подбуди слабостта си, и тя майка да стане и тя дечица да отгледа. Ябълка... Бабо Ивано! Бабо Ивано! Авърде! Ко стана? Додо да дунца една питка да подам за Света Богородица. За здрави и сполука. Убъл си направила, мале, убъл си направила. Авърде, ай тук край нас. Че седнем поден малко да апнем. Заклаваме агнето, посоливаме го с четената сол, запаливаме свещичка и сторим курбан на Света Богородица. Величе убъл станало, мале, аз знал, че ще стане, ама да заръчам я. Я, Булка Велика нагласили мармаля, дай да кажа. Да прикадиш мале курбано и да кажеш молитвата от Богородица. Владичице, с вяра и любовта моля, не отвръщай лицето си от мене. Нека Той Син, наш Бог, Господ Исус Христос, да ни запази от греховни помисли, от зли хора, от болести и внезапна смърт, да ни дари със смирение, с много здраве и с много любов цялата ни държава, всичките семейство, да можем да славим името Ви в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. И аз сега тук елачиш да запием и колените и да седнем да апнем, кот сме нагласили. Ама, маля, какво сме са типнали от тъсно да е? Я еш какъв убедил се е задало. Пък цялото село се е събрал горе на Божа Матра. Ура! Песни! И аз вземай какво с бага. Тъй, Иване, я вари опрегни конете, да отидем ли там всичките край ората да сме. Ко сме с вреди тук? Убе, тате, убе! Ще отида, ще опрегнат черните коне, червените конзаре, те ти раним само за сбор. И писаната каруца, майка. Айде, да има. Айде да видим. Я взема